Уважаеми господин президент на Парламентарната асамблея на НАТО, уважаеми дами и господа, членове на асамблеята, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в столицата на България с хилядолетна история – София. Древният град, който растено не старее, устоял на изпитанията и превърнал се в модерна европейска столица. Във времена, в които сме изправени пред нови изпитания, непровокирана агресия и ескалиращо напрежение, които застрашават свободата на всеки един от нас, трябва да бъдем силни и единни в действията си. Преди 20 години България стана член на най-силния военен, политически отбранителен съюз в света. Гарант не само за сигурността на всички държави членки, а и за опазване на нашата цивилизация, свобода и демократичен избор. През всичките тези години страната ни се е доказала като надежден съюзник в НАТО, който допринася за общата сигурност на над 1 милиард души в 32 държави, една от които се гордеем, че е България. Добре дошли!